Вече пада. Да. Сега е на почти 900 оборота. Това му е минимално, по-малко не може. 900 на празник. Сега не сме срещу слънцето и по-хубаво ще Да, да се става. И назад Колко километра показва? Четири. Между 3 и 4 скачва, да видим. Да, тия не са толкова Прецизно. прецизни, защото... Искам да е 3 км, не да е 4. да я показваш 3 км. показваш. Но тя още не е намалила скоростта толкова. Да, Не, той може би малко дава грешка, зависи колко му е добре сигнала. И ако има пешеходен режим, го служи на пешеходен, по-точно мери. Защото другото е за високи скорости за коли. Добра скорост за плаче. Там е удобно за сонар да се сложи. Да, там ще. Защото тук е заоблено и няма как да го... Може тук да сложи стойката и така, ама... А тук? Тук си лега сонара. А тук, между другото, това е много удобно за разни други джаджи да си оставаш. Ама не, тук се монтира, брат ми, музиката и вътре ти е телефона и всичко зарежда ти се постоянно, запалка ще има, табло. Абе сега ти, верно май, лодката гласиш да си караш пички с нея. Снимаме и го пусни после на жената това. Тя знае, бе. Музики, това, онова. Тук на колоните ще бъде облепена тая, как беше, като Петра, хищна хиена. Цялата такова отпред е платформа, нали, лежанка. Как бе, тук ще се направи за... Не Аз спиш нещо ли ти в язовира? Не мога да къде... спрема лодка за риболов с музика и с такова, като скина. Да, музиката може... Нали ще гледаме листопад, Както бе? се приятно да ти кажеш. Иначе аз не мога да спускам сериите. Има музика и... Тя има усилвател, ти май друго. По 200 колонки, какво слагаш си го? Уж за риба и айде към плажа да кривнеш малко. А къде се монтират колоните? Някъде тук. Не, тук Може и в това да ги сложиш. кутиите тук се монтираха. Ами на стъклопластова лодка всичко можеш навсякъде, защото мога да режеш, мога да правиш. А къде е слова стойките за въдиците? Не тия, които за транспорт на въдици. А там. Транспорт. Да, и там отстрани. Тук. Аз съм вземал едни на бъркли такива. Окей, тия са тия, тук две въдици са. Стойки ли? Да, те са да. бели пластмасови. Да. Та не са лоши. И тук имаш две на тия. Само може би трябва да им изреже по един жлеб да влиза това макарата на северта. То трябва да имаш. То бе. би трябвало да има, не? И една транспортна стойка. Махнеш тапата отзаде на пръчката, трябва да има отзаде. На самата пръчка, да. Тя на самата пръчка е прорязано на кръс. Да. И отдолу на самата стойка трябва да има един кръст. То И го като има. я сложиш, На стойката го има. Въпросът е, че тук ако отвориш тази стойка, ще твърде видиш за вероятно какво на ти говоря. пръчката за му отзаде има стойката тапа и го трябва има. да я махне, за да види тия жлебове. То зависи вече от Ама пръчката. аз Ако са те за тролинг пръчките ще не има, са ако ми не са. такива. Я дигни малко това. Повече обороти. То сега ще набере малко, ще ги дигна на 5 месеца. Прецека ми се фотото, нещо пипнах и черно-бяло ми снима клип. Снимките са цветни. Един път пак така бях го направил. Настройките трябва. Ма влизах на английски, на руски. Не мога да го намеря кой беше. Това е да, за изцеждане Това- има ръкуч направо отзад. Това като вали дъжд и си И като отваря. миеш. И като Има миеш. ли осушителни помпи самата лодка? Ами не, допълнително може да се сложи. Допълнително може да ги сложиш в кой Ама отсек? тя е направена, то това е само се изтича. Ето. За дъжд не ти трябва, единствено Тя винаги за седи по пробив. За двойното Вътре. дъно. Това вътре, Трябва да пак имаш. Като го отвориш, може ли да се изтича само? Този Вътре отсек, не. който. Вътре трябва да му сложиш помпа. ако е. Ще му сложиме помпа задължително. От пробката може да влезе. Не, Не, отгоре става. влиза си вода някой път по-малко на някои лодки. Няма много смисъл. Слушай там.